Здравейте! Правиме въвеждащо видео. Мами, обясни. Какво да обясня? Аз съм раздвоена, там гледам двете. Давай бързо, като не са дошли. Добре, супер спонтанно. Много отдавна се каним да стартираме една наша обща рубрика. Мама и тати. Опита ни. Получаваме много въпроси. Много интерес има към това как отглеждаме двете диви дъщери. Вяра с синдром на Даун на 11 години, за тези, които не знаят, и Руми, осиновена от нас преди 3 години, която в момента е на 6,5. Та стартираме. Сега супер спонтанно решихме наистина да пробваме нещо като интро, защото наистина го мислиме от супер много време, супер дълго време. Имаме много неща, които може да споделяме. За възпитанието, за хранене, обучение. Добре, за нашите отношения във връзка с децата и как възпитанието, отглеждането им се отразява на това, на нашите отношения, нашите ценности. Слава Богу, ние като хора, първо всеки сам със себе си и вече като двойка споделяме едни същи ценности за живота като цяло. Истината е, че за възпитанието, отглеждането, дисциплината и въобще развитието на децата сме били на различни мнения, откакто се роди Вяра. Голяма борба. Нали? Голяма борба. Важното, че има трансформация и прогрес. Да, това е важно. Борбата е от мен с него, но... Борбата е безмилостно жестока, казват поетите и класиците. Важното, че има резултат, това е. Важното е, че има резултат. И промяна. Горето е от тези мъже, които се слушват. Нали? Отнема много време, дълго, бавно става. Аз обаче съм от тия жени, които не се отказват, търпеливо. Водата пробива с постоянство. Пак при мен е това пловдивски гранит или сианит ли беше, типетата бяха от сианит, май. Така. И така, бавно, но славно, вече колко години имаме наистина много какво да споделим. Не е лесно. Оказва се, че наистина отглеждаме две специални деца. Вяра е специална и заради диагнозата си, и заради много други неща. Допълнителни. Първо, че аз тук акцентирам и на това, че е специална за нас, като щастие, като специален дар от съдбата, от Бог, от живота. И Руми също. Руми също е дар. И тя си има своите специфики. И Руми е специална, не само защото е осиновена, в времето, в диагностиките, които и правим с различни специалисти, виждаме неща, които излизат. За сега, в момента точно няма да говорим за тези неща, но си има това е кратко въвеждащо видео, 10 минути. Кратко въвеждащо, не вярно, 3 минути само. Да, грешка. Така. Ами добре, нещо друго ще кажем ли сега или... Да очакват скоро следващите. Всъщност може би да кажем, темите ги казахме, всичко, всъщност може да ни питате за всичко, което ви вълнува. Имаме идеята да сме наживо, между другото, защото с редактирането е доста трудно се получава. Аз имам страшно много видеа, които съм снимала, както от работата с Вяра и с Руми вкъщи, така и с децата в клуба, които чакат да бъдат редактирани и да ги пусна, но практиката показва в момента, че... Вода може ли? Не ми се вода. Чешмата отива. Чакай си. Мамо, чешмата. Ела да покажеш. Ела. Ето го едното чудо. Малкото чудо. Кажи здравей, Руме. Мами, кажи. Да. Кажи как се казва поредицата. Да я кажем ли сега? Как се казва? Приемаме ли? Да, казвай. Приемаме ли? Да, съгласен ли? Отдавна сме приели, да. Добре. Сега. Поредицата ни, новата ни рубрика. Ще се казва или вече се казва? Вече се казва. Вече се казва, слушайте сега.
Диви и щастливи. Харесва ли ти, мам? Да. По принцип, всяко включване, което се случва доста... Ей, сега, тати, чакай да завършим видеото. Тази не е за пиене. От друга да ще пием. Ами, защото не е чисто. Така че диви и щастливи, много подтекст има, и директен, и без подтекст. Ще правим... Диви, защото ние сме диви по принцип, по природа. Диви са нашите две съкровища. Те са по-диви от нас, и ни правят още по-диви. Чакай, татинка. Ама да покажи къде. Изчакай си. Само да приключим и ще ходим. И сме щастливи. Момент, изчакай. И сме щастливи, защото смятаме, че наистина всъщност и сме щастливи. Щастливи няма нужда да го обясняваме, то е състояние на избор, само да допълня и нагласа, както искате го приемайте. И така. Планираме във времето да правим импровизирани включвания, както тя каза, на живо, които са всяко ще по някаква тема. По принцип, горе-долу ще се придържаме към някаква тема, която ще разискваме и съответно, като имате въпроси, отговаряме на тях. Но форматът си е доста свободен и отворен, така че целта сме максимално полезни. Това, което ние като двойка, като семейство го прилагаме, преживяваме и се случва и виждаме, че има смисъл, полза и работи. И още нещо, разбира се, не само като родители, а и аз ще включвам и моята експертиза, първо като педагог, акцентирам на това, второ като специалист, който вече много години учи, минава обучения, които са свързани с психологията, ранното детско развитие, специфичните обучителни трудности. Сега напоследък, буквално преди няколко седмици минах едно такова обучение, което също акцентира върху неща, които много биха били полезни. И разбира се, моята в момента голяма страст, обучението по четене с адаптираната ми система Всеки чете за учащи с синдром на Даун, но система, която работи и за всякакви деца, без значение дали има диагноза или някакви допълнителни съпътстващи трудности. Така че аз ще се включвам и като специалист, и като родител, и като човек. Така че надявам се да ви е полезно. Междувременно, разбира се, след като видите това видео, ако имате въпроси, може да ни пишете. Къде да ни пишат? Ние ще го пуснем в YouTube, ще го пуснем и в Facebook, може и като коментари, може да оставим и може имейл да оставим, или да направим една контактна форма, за да може да се попълва. То в сайта има. И така. Така че това е... Аз се радвам, че успяхме да запишем нещо, въпреки... Май ли преди 10 минути да завършим? Преди 10, да. Да викнем Вяра, нямаш повече място на телефона. Нямам, да викнем и Вяра да се снима. Чакай сега да викнем Вяра, дали ще иска да дойде. Ето ни. Пълен състав. Диви и щастливи. Обикновено ние сме диви, подивяли от тях, пък щастливи сме всички. Да кажем ли диви и щастливи? Айде, 3 и... Диви и щастливи! Семейство!